Вау! Какво стана, Дярми? Вие отново сте сами студио. Аз съм Ани. Аз съм Дани. И в днешния влог ще обикаляме земното кълбо, като се телепортираме от дестинация на дестинация. А вие ще станете част от това пътуване. Ще посетим различни континенти, ще се разходим и всякакви интересни екзотични места и ще ги изследваме. Защото в днешното видео заедно с вас ще играем на една супер яка, интерактивна, образователна и забавна игра. GeoGuessr. Преди известно време попитахме в Инстаграм какви готини онлайн игри бихте им препоръчали. Един от най-популярните отговори беше именно GeoGuessr. Сигурно доста от вас се разсъпвали вече, но за тези, които не са запознати, ето накратко какви са правилата на играта. GeoGuessr е изследователска игра, в която ще тестваме своите знания по география, докато търсим отговора на най-важния въпрос. Къде се намираме на земното кълбо? Играта ще ни захвърли някъде из земята и ние ще трябва да познаем точното място, на което сме се озовали. Единственото, което можем да направим, е да се разхождаме наоколо по карта и да търсим някакви следи, по които да се ориентираме. Например, климата, релефа, растителността, разни табели и езика, на който са написани, хората наоколо, известни забележителности и всичко друго, което ни се стори като добър жокер. След като вече имаме предположение, го маркираме на картата на света и играта ни показва верният отговор и колко близо сме били. Ще е супер яко и вие да се включите в това забавление, като всеки рунд коментирате къде според вас се намираме, преди да ви покажем верния отговор. Нека ви ме делим изследователи и географи сред Анди Арми. Ако идеята за видеото ви се струва готина и искате още клипове, в които можете да участвате и вие, оставете по един лайк на това видео още сега в този момент. Също както сте нови в канал или пък просто сте се абонирали, направете го още сега и задължително с камбанката. До края на това лято сме ви подготвили много изненади, приключения и откачено яки влогове. Ако пък искате да получите над 50 идеи за забавления, игри и предизвикателства, можете да си поръчате нашия наръчник за фантастични забавления. Ако го поръчате до 12 юли, ще ви го доставим подписан от нас, както и с подарък фантастичен дневник. Остават само 9 дни до края на предварителните поръчки. Единственото място, където се продава, е сайта на Sunday Habit, където имаме бъндъл с две книги, тениска и дори фризби. Побързайте, защото времето стича и приоритет скоро ще свърши. Линк към новата ни книга ще има долу в описанието. А сега е време да ви издадем поредното фантастично забавление. То се казва, прескажи своята фантастична съдба и ще го открите в главата, заради че определя. А сега хайде да започваме! Окей, хора, в момента сме в GeoGuessr и сега ще пробваме първата карта, която не излиза и тя е на света. Това си е реално най-често да. Играната. Аре, старт гейм. И сега... Значи сега имаме 5 рунда и да видим какво ще направим. Значи според мен най-важното правило в тази игра винаги да се оглеждаме първо и да гледаме за някакви табели, за да видим все пак на какъв език се говори в тази местност. Да, там като каза табела има една. Чакай тук. Изиш Кока-Кола! Не, ето тук в ляво. Horn Lake Road. Това не е в някакъв щатите, бе. Не сигурно, може да иде в Англия. Не знам, това е някакво малко уредено градче, такова, дето според мен е Англия, това е някъде. Тилия в щат, Тилия в Англия, Вернел Авеню, чакай бе, Авеню. Това може би е в щатите, защото авенютата мисля, че са там. Ми, аз мисля, че е в щатите. Добре, няма в щатите, къде? Обаче, според къде? Това е там в по-зелената част, по-на изток. Това е тук според мен. Чакай малко. Търси табелки. Чакай. Палко, Салгадос. Салгадос е доста. Значи това е Южна Америка, ето както виждам официален език. Испански. Не бе, на е тук, е в този район. Венецуела, Колумбия е там някъде Богота. Според мен. Ето тук, знаеш, тук е бил Пабло Ескобар, Медеин картела. Дай това път Колумбия, защото миналия път те послушахме. Добре, тебе. Аз искам век къде мисля, че аз. Това е в Южна Америка, ето. По принцип според мен. Ай, слайд, аз сложи там между Колумбия и Венецуела, някъде да видим. Добре, а аз мисля, че е тук някъде. Ама изглежда, че е доста студено, растителност. Как ще изглежда, че е студено? Просто погледни, каква е растителността, някаква умряла, само храсти и горисни дървета, това е някакво по-студено място. Това според вас е тук някъде. Не, това според мен е в Щатите. О, виж, между другото има високи планини, я погледни от там. Това е... О, това е Испания. Стил удивителни, това е Испания. Южна Америка към Андите е някъде това. Анди Студио играе GeoGuessr, това са Андите. Ами ако в Южна Америка са Андите, то други такива високи планини, други няма. Не, това е според мен какво дума. Това е Боливия. Боливия може би това. Да, Боливия трябва да е това. Това е Перу.
Аз казвам Боливия, Анди дава Перу. Айде да видим. Малко. Това е буквално там, където давахме миналия път. Това, че познахме, че са Андита между другото. Ето, ето, да. Ето, е така. Аре, следващия рунд. Анди, Анди Ди Експлорър. Значи на английски. Като го гледам това тъпо време, мисля, че това може, само ще го маркна. Този път аз мисля, че това е ето. Не, никакъв шанс да Ирландият. А, табели, много табели. Скот, да. Скот Каунти. Опо. Добре, скалът. Добре, я да видим къде е Шотландия. Да, в Канзас, в САЩ. Чудно. Имаме буквално 54 точки за участие. Повете, ние тук сме на дъното на скалата. Не, ето ни. Яко. Не, е 8000 точки. Окей, на World Map не сме толкова добри. Са, ар да разнообразиме. Окей, сега ще се пробваме на Famous Places, известни... Някаква по-различна карта, освен да света. Да, нещо по-различно. Ето сега, Start Game. Парсави. Добре, сега това са някакви известни забележителности. А това не е в Барселона, бе. Ми, не знам. Това е в Испания, бе, това е в Барселона. Я виж табели. Ето, тук има табела. Штоцболен, бе. Ето, там има табела, там има табела. Чакай, скатка. Това е някъде пак по скандинавските държави, според мен. Чакай да видим. Ето флаг. Ето тук има някакъв флаг, само дето нищо не мога да разбера какво е това. Примерно, що да не е в скандинавските страни? Защото ми изглежда на Германия, защото не ми изглежда студено. Сега да мръдна на тук. Да търсим... А! Стокхолм! Това е в Швеция, казах ти, човек. Стокхолм екскурзии, добре. Значи това е в Швеция. Тиваме Швеция, Стокхолм. Ето тук го слагаме, примерно е така. И гес на 800 метра. О, да. 5000 точки, виж, мале, максималното. Буквално почти напълнихме целия метър. Почваме добре първи рунд. Окей, вече имаме 5000 точки. Аре, next round. Значи, ние играем се пак на Famous Places. Краков. Оф, чакай, това къде беше Краков, бе? В Полша ли беше? Ето, Краков. Е, това е, ние сме точно ето като тази катедрала. Точно от тази тази. Да. Това е Европа. И е Полша, може би. Ето, Краков! Казах ти, че е в Полша, брата. И сега тази катедрала. Базилика. Може би е това. Това е. Аре, слагаме. И това си имаме площада тук, нали? Чакай, знам, така. Е, точно е така върху него. О! 200 метра! На 200! Още 5000 точки! Абе, ние направо го разцепихме! Вече минахме нашия рекорд от World Map. World Map хора ни е 7000, а сега сме 10000. Браво, Анди, направо ги разцепваме до тук. Това е в Русия. Mother Russia. Това е или в Санкт Петербург, или в Москва. Чакай, седем. Ето! Санкт Петербург! Водоканал. Казах ти, бе, брат. Айде! Хора, ние с Дани цепим тъмнина. Направо... Чакай сега. Ето. Сан Петербург. Тука, тука. Там е, там е. Ето, тука. Там е, тука. Не, някъде. Там е. Yes. Там е, казах ти, че е там. Добре, 2 км. Казах ти, че е там, бе. Важно е, че познахме. Май, ние вече сме 20 000 точки. Доста добре. Аре, next round. Айде! Това е финален рунд ли? Уоу! Май, това не е толкова познато. Чакай, бе. Това не е в Гърция? Не знам, чакай сега. I think не. It's in Greece. Не, това не е Гърция или Рим? I think. Това... Това е Гърция! Не е Гърция това. Казвам ти, че не е Гърция, глупости. Абе, това не е ли в Вашингтон, бе? Това мисля, че е в Вашингтон, бе, брат. Но ми заприлича в първи момент на Линкълн Мемориал. Свободата на тъмнокожите. Това човек е точно тук, в Вашингтон. За кого говори това? Оф, Анди, ти точно сигурно сте ги учили тия неща, не знам. За кого говори това? Добре, отиваме в Северна Америка. Слушай, да, ние сме просто от обратната страна. Това е Линкълн Мемориал. Гес.
Не, 96 метра. Ето, хора, познахме го. Не, хора, много сме добри на тази игра. Просто трябва да гледате табелите. Ако пробвате и вие тази игра, гледайте табелите, детайлите, защото издават супер много неща. Хора, ако някой от вас не знае кой е Мартин Лутър Кинг, това е един от най-големите борци за правата на черните в Америка. Така че, ето, някой от вас може да е научил нещо ново. И View Summary. Човек, погледни картата, ние сме познали всичко. 23 403 точки, макса е 25 000.